Здравейте! Днес съм ви приготвила една тема, която е аз ли да действам или да изчакам нея. Да видим кое ще бъде по-добре за вас в тези взаимоотношения. Да действате ли вие или да изчакате съответно от другата страна да предприеме действие. Вариантите са първи, втори и трети вариант. Изберете си, като отново казвам, можете да си намислите повече от един човек. Нека да погледнем сега за първи вариант. Да действате ли вие или да изчакате първо нейното действие към вас. Тук се вижда, че вие изключително много се тормозите и се мъчите от създавата се между вас ситуация. Вие сте буквално в постоянни мисли какво се е случило, защо това нещо се е случило точно по този начин. Това наистина вас много ви измъчва и страшно много ви натоварва. Към момента вие сте в не особено изгодна позиция. Нека да погледнем малко повече, да изчакате ли човека или да действате вие. По принцип тук се вижда, че ако изчакате, най-вероятно ще има действие от другата страна, защото бих казала, че и другата страна се чувства по сходен на вас начин. Но в картите се показва, че ако вие действате, бихте ускорили този процес, тъй като излиза рицаря на пентаклите, което означава, че ако вие не действате в този момент, има сериозна вероятност нещата да се забавят. Като цяло, бих казала, че картите съветват вас да вземете решение и да направите някаква крачка, дори минимална, за да може да се стигне до подновяване на тези взаимоотношения по някакъв начин. Бих казала, че в първи вариант картите съветват вас да действате, тъй като вие наистина сте на предела на силите си, така и така, в тези взаимоотношения. Това, което се е случило, не ви носи приятни емоции. Вие сте с изключително неприятна енергия към момента относно тази ситуация. Така че бих казала, че тук картите казват да действате вие. Нека да погледнем втори вариант. Във втори вариант бих казала, че това е дълга ситуация, не е от сега, смисъл възможно е да е минало повече време. Картите ви казват, че тук вие сте на края. По-добре, според мен, изчакайте. Ще имате успех, ако проявите още малко търпение, тъй като има десятка меч. Буквално наистина сте накрая и с темперанс просто изчакайте и проявете още малко търпение. Буквално сте на финала и би трябвало да има действие от страна на другия човек към вас. Нека да погледнем още малко. Вие ли да действате или да изчакате? Това, което аз виждам е със сигурност изчакайте. Този човек мисли много за вас, също както и вие мислите за него. Може да е проявил някаква доза упорство в това да не направи крачка към вас, но това нещо и той не издържа по същия начин, както вие не издържате вече. Вижда се, че сте на финала и аз смятам, че за вас е по-добре към този момент да проявите нужното търпение и разбиране на ситуацията, за да може човека да вземе правилното решение. А правилното решение в картите излиза е, че да направи той крачка към вас. Така че изчакайте. За втори вариант съвета е по-добре изчакайте.
И нека да погледнем сега и трети вариант, какво се случва за вас. В трети вариант категорично изчакайте. Човека ще вземе правилното решение в скоро време. Той ще ви потърси. В момента даже той е на път да се случи това нещо. Трябва много малко още, за да може да вземе решението и да направи крачка към вас. Дори може да бъде физическа среща във втори вариант, тъй като има индикация, че може да се видите на живо, може да просто да се срещнете някъде, но оттам нататък в този човек ще се запали така и така желанието да направи той крачка към вас. Така че тук определено изчакайте. Според мен няма да чакате дълго. Да, просто човека все още обмисля как да подходи към вас. Това се вижда много ясно. Може по някакъв начин да сте имали взаимоотношения и той да се чувства виновен пред вас, тъй като с петица чаши може да се чувства, че той един вид е пропилял някакъв шанс, който е имал с вас и към момента просто не знае как да подходи и не може да вземе правилното решение как да действа, но смятам, че ще го направи. Изчакайте малко. Аз ви казах, че може да е по-бързичко, но може да има някакъв период на забавяне, тъй като излиза рицаря на пентаклите. Знаете, той е изключително бавен, но смятам, че човека вече наистина не издържа и той без вашето внимание иска ви обратно в живота си и съжалява за това, което е станало. Така че определено ви вижда като любов. Да изчакате или да действате. Да действате или да изчакате за трети вариант. По-добре е да изчакате. Самият човек изключително много се тързае от факта, че е допуснал някакъв вид грешка, очевидно във вашите взаимоотношения. Мисля, че той осъзнава, че не е постъпил правилно с вас и това нещо изключително много го тързае. Смятам, че той самия ще предприеме действия, за да може да улекоти чувството, което изпитва вътрешно в себе си. Чувство, което не му дава мира и не се чувства добре от тази ситуация. Изчакайте и в трети вариант. Скоро би трябвало да имате някакво известие от този човек, най-малкото, или по някакъв начин да се завърне в живота ви, ако е отсъствал оттам. Ще се опита по някакъв начин вас да ви върне в неговия, защото изключително тежко състояние на депресия, на апатия е когато вас ви няма. Това е и за трети вариант. Много ви благодаря, че гледахте. Ако ви харесва това, което правя, абонирайте се за канала, лайквайте и пишете коментари дали ви резонира.